Това е моята оранжерия. Сега ще ви покажа как опрашвам доматите от няколко години поради липса на пчели. Не знам дали върши каквато и да е работа. Просто така го правя. С една топка памучен плат чист минавам връхчетата на цветчетите. Една пчела ме напада. В момента сигурно ми се дразни, защото и върша работата. Те са доста редки в последно време. Допирам връхчетата, правя го почти всеки ден в периода, в когато има нови цветове. Разпръсвам прашеца. Не знам дали се вижда, но самият парцал става леко зеленикъв от прашеца. Не съм сигурен дали върши някаква работа. Просто не знам какво друго да направя. Така разпространявам прашеца. Доматите, както и миналата година, така и тази, стават все по-лоши. От време на време пренасям прашеца и на краставиците. Краставиците надали имат нужда. Гледам ги, че са доста добре. Имат предостатъчно. Всичко се полива с капково. Пипера е почти към трагично състояние. Почти е трагичен. За разлика от миналата година. Надявам се от малко да живне. Ето, това е капковото напояване. Бидон 1 тон с часовник програматор. Полива периода 4-6 часа през нощта, рано сутрин. През ден